Битие, глава 5. Ето списъкът на Адамовото потомство. В деня, когато Бог сътвори човека, той го направи по Божие подобие. Създаде ги мъж и жена. Благослови ги и наименува ги човек. В деня, когато бяха създадени. Адам живя 130 години и роди син по свое подобие, по своя образ, и наименува го Сит. А откак роди Сит, дните на Адам станаха 800 години и той роди синове и дъщери. И всичките дни на Адам, колкото живя, станаха 930 години и умря. Сит живя 105 години и роди Енос. А откак роди Енос, Сит живя 807 години и роди синове и дъщери. И всичките дни на Сит станаха 912 години и умря. Енос живя 90 години и роди Кенана. А откак роди Кенана, Енос живя 815 години и роди синове и дъщери. И всичките дни на Енос станаха 905 години и умря. Кинан живя 70 години и роди Малалиила. А откак роди Малалиила, Кинан живя 840 години и роди синове и дъщери. И всичките дни на Кенана станаха 910 години и умря. Малалиил живя 65 години и роди Яреда. А откак роди Яреда, Малалиил живя 830 години и роди синове и дъщери. И всичките дни на Малалиила станаха 895 години и умря. Яред живя 162 години и роди Енох. А откак роди Енох, Яред живя 800 години и роди синове и дъщери. И всичките дни на Яред станаха 962 години и умря. Енох живя 65 години и роди Матусала. А откак роди Матусала, Енох ходи по Бога 300 години и роди синове и дъщери. И всичките дни на Енох станаха 365 години. И Енох ходи по Бога и не се намираше вече, защото Бог го взе. Матусал живя 187 години и роди Ламеха. А откак роди Ламеха, Матусал живя 782 години и роди синове и дъщери. И всичките дни на Матусала станаха 969 години и умря. Ламех живя 182 години и роди син и наименува го Ной, като думаше: Тоя ще ни утеши в умората ни, от работата ни и от труда на ръцете ни, който ни иде от земята, която Господ прокле. А откак роди Ноя, Ламех живя 595 години и роди синове и дъщери. И всичките дни на Ламех станаха 777 години и умря. А Ной беше 500 години. И Ной роди Сима, Хама и Яфета.